Барин системата на първо място ни дава изключително огромен обем от информация. Предвид това, че всички футболистки се събират, ние нямаме толкова обширна информация за тях. След първите тренировки придобиваме напълно така голяма информация. Разбираме кой в какво състояние се намира, кой реално идва от мачове, кой не е играл толкова дълго време мачове и оттам нататък си разпределяме и периодизираме тренировъчния процес. Много голям обем от информация предоставя системата и улеснява изключително много тренерския щаб. Това е нещо, което се радвам, че може да използваме като система, тъй като преди години това беше немислимо и точно навлизането на тези технологии дават не само обективна преценка на треньора отвън, но и показатели, които са свързани с това доколко и как са подготвени самите състезателки и как може да ги използваме дори спрямо и постовете, на които играят. Основните неща са като максимална скорост, която искаме ние да подобрим реално при тях. Тази скорост, която се намира в най-горните зони на барен системата, максимално дълго време да поддържат тази работоспособност при тях и имаме обем от информация и архив на база това, което е било предишни лагери, следващи лагери и следим реално тяхното развиване. Сигурно много ни помагат, тъй като знаем и с каква скорост се движиме, кой на какво ниво е и със сигурност е най-добре и за треньорите, за да могат да видят всъщност на какво ниво сме и какво можем да подобрим. На мене винаги ми е най-интересно да видя колко съм избягала на края на матч и всъщност с каква скорост съм се движила, защото винаги успявам да стигна до така най-високите зона 5, дори над 22 км в час. Искам да видя точно колко спринта съм правила дори на тази скорост. Във всички мачове, освен това, което виждаме на терена, постоянно следим показателите за сърдечната чистота, това доколко е изморена дадена състезателка, колко бързо възстановява и много често съобразяваме и самите смени на състезателите спрямо показателите, които виждаме лайв, което е изключително полезно и аз наистина съм благодарна начело и с кондиционния треньор и въобще целият щаб за информацията, която дава барин системата и за това искам още веднъж да благодаря, че имаме възможност да я ползваме. Системата не само физическите данни успява да следи, а също така и чисто спортно-технически, като даване информация за отделни тактически елементи, като разстояние между отделните линии в терена, халфове, защитници и така нататък, което ни дава информация още на полувремето или дори по време на самия мач да вземем важни решения. Със сигурност става все по-интензивно през годините. Футбола вече е много по-различно от това, което е бил преди. Те и правилата дори се променят в футбола и тези системи всъщност много ни помагат да се подобряваме, но всъщност и ако се следват по правилния начин. Съвременният футбол не може без наука. Всичко и по много тактически отборите са подготвени. Ако не отговориш по правилния начин, може би ще загубиш с голям резултат. Хората, с които работиме от барин, са изключително полезни за информацията, която ни дават, обучението, което направиха на кондиционните треньори и въобще те са отворени за обратна връзка по всяко едно време, за анализа на показателите, които са изключително важни и не на последно място вече имаме база за сравнение с други женски отбори, които ползват тази система, защото до момента сравняхме показателите с мъжете, което беше немислимо, т.е. имахме някакви ориентировъчни данни, а вече може да съпоставяме с елитни футболистки, което е едно богатство и смятам, че може да се направят много изследвания и проучвания в тази връзка, защо не и статии на база това доколко, как работи барин системата с нашите футболистки в националния отбор жени.